Като че ли в момента в Левски е най-благоприятна, най-подходяща ситуацията за налагането на млади футболисти, защото целта шампионска титла в този момент е почти, да не казвам, тотално мисията невъзможна. И виждаме, че Станимир Стоилов след своето завръщане, включително и в днешния матч, при победата с 1-0 като гост на Царско село, заложи на млади играчи. Значи не е проблем в моите играчи. Аз бих задал друг въпрос. Ако Левски имаше достатъчно финанси и не изпитваше трудности, дали тези футболисти също щяха да играят и щяха да дадат други? Това е истинския въпрос. Това е нещо, което трябва да се замислят хората, а не дали в момента се залага на юноши в България. За съжаление се залага на юноши, когато няма на кой друг да заложи. Принудител. Не мисля, че юношите не заслужават своя шанс, както аз съм го получил, както и много футболисти, които са започнали футбола си от юношеските години. И от вътрешното първенство ти сам направи преход към следващата тема, националния отбор, за който струва ми се имаш около 30 официални матча. Изненадан ли си от поредния неуспешен опит в световните квалификации? И до кога ще си оставаме само с надеждите на фона на това, че и македонци, и сърби, и румънци, нашите съседи, това им стана вече навик да се класират на големи първенства. За македонците не толкова, но за сърби и за румънци. А македонците имат вече олимпийски стадион. Да. Чисто нов, на който си игра финал на Суперкупа, ако не се лъжа. Развиват се на абсолютно всички страни по някакъв начин. Сърбите имат страхотни школи, които развиват години наред. По този начин продават футболистите си в чужбина. От чужбина тези футболисти се връщат в националния отбор и с нужния опит подпомагат националния отбор. Това не са го измислили. Те измислили много преди това от големите сили в футбола. И не мога да си обясня защо ние не превръщаме националния отбор в кауза и не започнем да мислим за него, а започваме само да се нацакваме кой ще влезе в национала и кой не, кой е млад и кой е стар. Това не са важни неща. Защото трябва да загърбим клубните интереси. В много случаи. Не мисля, че младите футболисти са толкова зле и не трябва да се мисли по този начин, че да загубят дадена титла, даден матч с едно тяхно движение. Разликата не е толкова голяма. В България има класни футболисти, но не са толкова в световна класа, че да могат да не бъдат заменени от някой футболист, който има бъдеще в футбола. Впечатленията ти от работата на Ясен Петров, и той ли е големият виновник за провала? Може ли да бъде обвиняван? Най-вече за последния матч срещу Швейцария, загубен тежко с 0-4. В интерес на истината, аз бях в Швейцария, когато си игра матча. След матча всеки ме питаше защо сте толкова слаби. Не ми се искаше да отговарям на този въпрос, не ми беше приятно, но това е истината. Въпросът е дали треньор изобщо има вина в случая, дали футболистите не са черешката на торта на това, което се случва в България като цяло и дали не трябва да започнем да мислим за основите на къщата, както казах, а не за комина. Това е за мен основният проблем, който трябва да се мисли. Как гледаш на подмладяването в националния отбор? Бяха внедрени обещаващи футболисти, но това ще бъде ли достатъчно? За мен в националния отбор трябва да играят футболисти, които имат нужния опит. Не говоря тук за мачове в националния отбор, говоря за начин на игра, въздействие на терена. По този начин защото темата, извинявай, че ще прекъсвам, подмладяване, и тя се дъвка доста дълго време и стана много модерна. Най-модерната дума за националния отбор, български национален отбор, е подмладяване. Точно така. Поправи се на български национален отбор. На български национален отбор. Един друг отбор, поне по мой виждане, за български говори. Не е правено подмладяване, с изключение на отбори като Германия и Франция, които имат готови юноши, които да застъпят от под 21 направо в мъжете, които вече са изиграли 100-200 мача в кариерата си. Какво може да те прави оптимист за бъдещето на националния отбор в този момент? Аз винаги съм оптимист. Независимо къде съм се намирал, в какво състояние е било, не говоря само за националния, изцяло в живота си съм такъв. Винаги има светлина в тунела, просто трябва да се стремиш да я гониш, а не да кажеш да станеш на едно място, ние сме до тук, не можем повече, това си можем, това за мен не са оправдания. Разкажи ни сега повече за мастър класа на УЕФА, в който взе участие. И ти предстои още, доколкото разбрах, още няколко пъти, още няколко подобни курса. Както казах, към края на юни си подавах документите за UEFA MIP. Така се казва, това е може би най-силната програма на UEFA,
за спортен менеджмент. Избраха измежду повече от 600-700 човека, рекорден брой кандидатствания и бях в последните 30, които вече сме в една група, така, ако мога да се изразя, дори спечелих стипендия за това нещо. Да. Има доста сериозни имена, хора, които вече са в... Сами Кедира. Виждам на тази снимка. Да, Сами Кедира, Найджел Де Йонг. Имаме две световни шампионки футболистки. Имаме хора в технически отдел в Румъния. Хамид Алтинтоп, Неманя Видич. Много сериозни имена, от които аз мога само да се уча и да по някакъв начин да добивам повече и повече. Разкажи за хората, които не са запознати, а и на мен ще ми бъде интересно, целта на този курс. Целта на този курс е да откриеш това, в което ще бъдеш най-силен в бъдеще. Аз винаги, дори в футбола, съм гледал да съм подготвен преди да почна да говоря, преди да почна да знам нещо. А в България, за съжаление, хората си казват да, нещо не върви, обаче не са подготвени за това да го променят. Моята цел е да имам нужните знания, да имам нужните начини, по които да променя дадено нещо и след което да парадирам дали мога да се смени или не. Така трябва да се мисли, поне по мое лично мнение, и затова гледам да се подготвя по най-добрия начин. Въпреки че е минал само първия курс, ще има в Амстердам, в Ню Йорк, още 7 места, 7 курса, които ще посетиш. След първия, къде се чувстваш най-силен? Защото тук трябва да позиция, на която можеш да работиш в футбола, доколкото така разбирам цялата тема. Менеджер, изпълнителен директор, спортен директор. Так, цяло агентството или по-скоро менеджер. Това е последното нещо, което съм се замислял към днешна дата, но... Треньорството? Но не се знае. Треньорството съм го отписал за сега. Защо? Айде да те питам защо. Знам, треньорството е много така... Мога да се изразя пипкава ситуация. Там не си там, утре те няма, не всичко зависи от теб. Не знаеш какви надежди ще има за теб, колко карма ще ти се даде. Особено в България. Да, много особено в България. Тренировите се сменят на всеки 12 дни. Но не го чувствам по този начин. Не чувствам, че мога да бъда силен в тренировството. Не чувствам, че съм от тези хора, които могат да въздействат толкова силно за това специално нещо. Каква е крайната цел след този първи курс? Къде се виждаш след известно време? На позицията изпълнителен директор, този спортен директор? Този въпрос го задаваха в УЕФА на интервюто. Казах им, че точно за това съм дошъл тук, за да намеря себе си, да намеря най-правилното нещо, на което да бъда полезен, а не просто да се лутам измежду различни видове поприща, които да си казваме не, това следващото е. Смятам, че тази програма доста ще ми помогне за правилното решение. Тоест, предстои да разберем, но преди да почнеш курса, това, което си говорих с теб преди началото на предаването, по-скоро си се насочил към поста спортен директор. Разбира се, може да преосмислиш след изкарването на всичките курсове, някоя друга позиция в футболен клуб. Да, може би това е най-близкото, към което се стремя. Може би защото аз съм от хората, които не ги е страх да предприемат действия, не ги е страх да предприемат дадени решения и след това да кажат да, това го направих аз, независимо, че съм сгрешил, мога да продължа и да се поправя. Това е едно силно качество, което спортният менеджер трябва да притежава, и другото е себеотдаденост, начина, по който работиш. Последния ден от УЕФА ни беше, гост ни беше Сендерос, който е спортният директор на Сървет, играл в доста големи отбори. Той ни обясни, че от понеделник до неделя има понеделник сутрин крос и в неделя има следобед среща със семейство. През останалото време той има работа, показан и неговия график от понеделник до събота, включително мача, и каза, ако искате да бъдете спортни директори, имайте предвид, че това е вашия график. Готов ли си за това предизвикателство? Да, не се притеснявам. То съм, просто трябва да намеря точното място и точния момент. Питаха ли ти тези големи имена в футбола, защо сме толкова слаби и какво се случва в българския футбол? В интерес на истината, аз с Кедира си говорих последния ден. Той ми каза, че да, ти обясняваш постоянно за български футбол и че по някакъв начин това трябва да се промени, трябва да има някаква промяна. Но ние в Германия, колкото и да изглеждаме перфектни, ние също имаме своите проблеми.
ние също имаме своите грешки и трябва да ги подстраним и трябва да има хора като нас, които да се учат и да отстраняват тези грешки. Също стана и с Altintop, който ми каза за Турция, което мен лично ме озадачи към днешна дата, но това са нещата от живота. Всеки един отбор, всяка една нация се стреми да стане по-добра, независимо в каква ситуация се намира. И има трудни периоди. След успехите винаги идват трудни периоди, после пак успехи, дано и ние в близките години наистина да се върнем към най-добрите времена в българския футбол. И САЩ 9-4 преди това. В края, кой е човекът във футболно отношение, който ти е за пример, който, на който искаш да подражаваш, който искаш да бъдеш след известно време, след като изкараш този курс? Борусия Дортмунд, Юрген Клоп, с който се засеча Борусия Дортмунд, или някой друг? Юрген Клоп си е менеджер, той си е по-скоро тренер. Да. Не знам, интерес на истината, има много хора в футбол, които са ми направили дадено впечатление за дадено нещо. Аз не конкретизирам хората спрямо общия им мироглед. Гледам да следвам хората според това в какво са силни и да намирам позитива на всяко нещо, да черпя опит от това и да гледам да ставам по-добър във всяко нещо. Мишо, благодаря ти за това гостуване, пожелавам ти успех. Пак да дойдеш след като минеш целия курс на обучение. Още 7 страни ще посетите заедно с тази група. Така че винаги добре дошъл в предаването Дума на футбола. Още веднъж ти благодаря. Уважаеми зрители, кратка рекламна пауза, след която ще ви разкажем една много интересна история на един бразилец в родното първенство.